За целта на това упражнение трябва да си намерим стена, на която да се облегнем, като искаме да се облегнем и да поставим стъпалата си леко напред, коленете са съвсем леко сгънати и искаме кръста да бъде плътно прилепен към стената. Леко стягаме коремната мускулатура, не е нужно да бъде супер силно като за коремна преса, просто леко стягане в корема, прилепване на кръста към стената и след това заемаме позиция, като поставим ръцете си плътно към стената. Лактите са горе-долу на нивото на раменете. Главата и горната част на гърба също са опрени към стената и натискаме активно към стената. Не стоим просто в тази позиция, а активно натискаме и по този начин ще усетим натоварване в мускулатурата около лопатките. Това само по себе си е натоварващо и трудно, но ако искаме да го затрудним, можем да добавим и приплъзване на ръцете нагоре, като искаме да държим контакт между стената и ръцете ни. Ако изгубим контакт, значи това е края на нашия обхват на движение. Движението е бавно, като през цялото време натискаме към стената и след това спускаме надолу, докато не спираме да натискаме към стената. Когато стигнем долната позиция, продължаваме отново